Пус. Вече прави записка. Записи по български стана. Не ли гори? Не. Гори? Не ли гори? Аз съм вече да. Гори. Това е примуса на Дона. Специален подарък от мен за него. Налива се 500 мл вода, може 600. Да. Мисля, че е достатъчно. Ама да заври много, да кипи. Няма. Първо трябва да тръгне и след това, като тръгне, правиме така. И е супер. И сега ще За да не се нагрява много дръжката. Нека се стопи водичката, в това време ще запаля по една цигарка. спирт. Захарчук. По-малко. Взех такова, не знам ли са малко, взех по-голямо. Ами аз имам и по-малка чашка. Един размер по-голямо. Да. Ама виж сега, за канче, ето го моето за водата, виж моето 800, не, 650 мл, тия малкото. Имам едно, близо литър събира, там 900 мл, а пък чашките, той са ми едната чашка, примерно, и другите. Това ще е много фански. Те са много яка. Декатлона има изгъваеми от силикон, те са пък още по-готини, да. Защото тя, първо е силикон, такова на горещо държи много. Второ, сплесква се, не се чупи. Е такава чашка, голям мерак не да се купя. Ще взема някъде. Това е страхотна чашка. Да, и те са също. Да. Много яка за кафенци. Това трябва да не може носка. Перфектно. Кафетерията. Да. Днеска се прекарахме чудесно с Дона, Батислави и кой беше четвъртия? Контадор. Контадор. Конти. Конти. Конти е много шлях. Табакерка. Там нам же опять руки. Стоп на видео. Точно. Даваме стоп, защото сипах малко спирт
и изгоря, пък не се свари. Вярно, че нагледахте. А? Стоплихме вода.